4 биби над 22 кг за под 22 часа. Добра статистика. Подсъка сега. А такива 12 и 15 кг не ги броим изобщо. По 2 килограми подача, следващото. Приятна сутрин, предвид факта, че си държа на риба 23 кг в карпсака и чака да бъде снимана. Излезна с нощи 12:30, новото време, което и да значи това, може би 1 часа, вече се обърках, няма значение, въпросът е, че тък му се бях полегнал, така доста приятно, когато централата не спря да свири, дори за момент, директно тръгна с постоянния звук. Още като я засяках, разбрах, че рибата е изключително тежка. Силно се надявах да е над 25 кг, за съжаление обаче се оказа с 2 кг и 200 грама по-лека. Все пак остава таргета за риба над 25 кг тук на Кривина. И продължава. Все някой ден ще излезне и моя късмет. Сигурен съм,
случаите си съм видял две риби на 25 кг, за които със сигурност мога да твърдя, че са такива. Надявам се скоро да имам късмета да закача поне една от тях. И така, до тогава ще правя клипове на всеки един излет и ще се постарая да сгубя един филм, който да опише преследването на рибата на 25 кг. А сега да пием кафе. Why keep you hiding where the sun is dark? The sun is dark. Като истинска. И няма един белек на. Уникално. Много ти. Трениран за снимки. Трениран за снимки. Машкар уникален. Също е 12:30 направо избуши въртле. Не съм вярвал, че ще излезе на 4 крака от палатката по този начин. Вземе на една Red Herring, едно топче 15-ка. Малко по-встрани от пътното. Много яко. Чакай, че тъгне. Като акула. Той си е... свиня. Еми, голем, чакай. Да, мисля, че е. Ай, тръгвай си. То му хареса тук. Еми, той си обича тук.
Чакай. Get in, Civic. Get in. Виденчо, мерси за помощта, въртле. Ето две много хубави риби, като ето тая, бе, това е брутална. Да я мернем, а? Да я мернем. Искаш ли да си стираш така с камерата? Само да махна тия батерии, столове. Дали ви нахам границата? Мисля, че да. И таргет е от 25 кг. Бада виж, тя изглежда древна пред тях. Еба си майката. Еба си майката. Ще го цензурирам. Switch.
На границата си. Колко е? 26 и 600. 26 и 500. 26 и 500. Сега ще извадим снимка. Дали не се изключи камерата? Не, тя гасна сам. О! Та няма и да мерда. Трябва да се абстрахираме от контейнера, защото влезна в кадър. Какво? Нещо рекордчето чувало? Да взема някакви рибички въртле. Страшно. Много найсна, не? Направо. Ето го. С вяра. Е там. Четири риби над 22 кила за под 22 часа. Добра статистика. Подсъка сега. А такива 12 и 15 не ги броим изобщо. И... Сега ще ти отворя. Е, бачи красотата. Е, бачи яката рибка. Колко е огромна. Тя е несериозно голяма, брат. Много яка. Красивата риба. Много. Много красива. За края на октомври. Тук си таракава и къси гащи мокри. Макар че и декември пак ще я да съм така, да знаеш. Такива риби. Тежи ванка. Нормално. Нека тежи. Нека тежи. Can't shoot, but my little piece lays with truth. 'Cause you and I both know I cannot lie.
Еми. Ето ни тук. Все още съм тук, в интерес на истината. Почвам лека по лека да оправям, да си ходя. Не останах плануваните 4 дни, бях само 2. Но тези 2 бяха абсолютно достатъчни да изкарам, може би, най-хубавия риболов в живота си до сега. Първите 16 часа имам 4 риби на 22 кг, като една от тях е моя нов рекорд. 25 и 100. Много красива риба. Ще видите и снимки, видяли сте и в филма. Почвам да събирам и съвсем скоро пак ще дойда. А вие чакате новите филми на Carb Days.